Не приемайте никакъв духовен авторитет, никакъв гуру, никакъв учител. Единственият авторитет сте вие. Това е вашата вътрешна светлина и само това трябва да следвате. Аз тук винаги си служа с един израз. Енергията никога не лъже. Тази светлина е вашата същност, която е внимание, осъзнато присъствие, чисто битие. Тази светлина е като слънчев лъч, който те връща към ярката звезда на сърцето, което е мир, любов, интелигентност, свобода, святост, красота. Къде мислите, че Вселената е поставила знаците да се приберете у дома? Вътре във вас. Те не са отвън. Вселената ви предлага външни водачи, само докато не пожелаете да погледнете навътре и докато не решите да захвърлите духовната си сила и визия, за да изпаднете в сън и безсъзнание. Но във всеки случай тези водачи са отражение на вашата вътрешна светлина и затова трябва да ги видите. В противен случай рискувате да създадете опасни зависимости. Ако имате късмета да намерите истински майстор, вие сте в добри ръце, защото той ще ви помогне да намерите пътя обратно към сърцето си. Прекъсването на всяка зависимост, на която искате да се подчините, но ако намерите фалшив господар, вие сте в беда, като се оставите в ръцете му. Така че никога не се оставяйте в ръцете на някого. Доверете се само на сърцето си. Доверете се на интуицията си. Истината е вътре във вас и не може да ви бъде дадена от никого. В границите другият може да бъде посредник, мост, но за този мост е лесно да се превърне в препятствие. Особено когато забравите, че всеки майстор е проявлението на вашия вътрешен учител. Така че изберете да се отървете от всички зависимости, да се откажете от всички авторитети и да разчитате само на сърцето си. Ако имате нужда, сърцето ви ще ви предложи помощта, от която се нуждаете.